Изключително благодарен съм, че решихте да отделите 40 минути от живота си, за да ви разкажа нещо. Надявам се, че ще спести поне 40 минути на всеки един от вас. Това е нещо, което доставя истинска стойност. Сесията ми е за разработка с ASP.NET. По-скоро въвеждаща и по-скоро преглед на тези неща, макар че ще си попиша малко код. Целта е в края на лекцията да знаете тези 4 неща какво означават общо взето. Преди мен имаше и лекция за MVC или въведение на принципи и практики. Надявам се сега ще може да надградим на това нещо. Казвам се Ради Атанасов. Работя в бранша. Програмист съм, веб програмист в сегмента на Enterprise Software. Надявам се всеки един от вас да продължи по пътя, по който аз съм продължил. Днешно време съм управител на фирма OneBit Software. Фирмата, която ние поне, аз и колегите, смятаме за най-добрата софтуер деп фирма в София. Някой ден наистина може би ще бъдем най-добрата, но сега само си мисля, че сме такива. От 2006 година програмирам с .NET, с ASP.NET, предимно WebForms. Там малко прекъсвам. Имам доста сертификати, някои от които вече са закрити, стари. MVP съм на Microsoft за платформата, в която се специализирам, Microsoft SharePoint. Няма да ви се обида, ако не знаете какво е това. Сертифициран трейнер съм, вода юзер група, Scrum Master съм. И правя един куп други неща, когато остава време, което последък хич го няма. Така, това ми е горе последния слайд. Надявам се това да ви радва по някакъв начин. Следващия слайд е единствено с данните ми, как може да се свържете с мен, ако искате. Съвсем спокойно може да се свържете с мен. Сега, това ли ще започва? Колко програмиста ви трябва, за да завиете една кружка? Това е проблем. Има една друга приказка. Колко SharePoint Master ви трябва, за да завиете една кружка? Колко можете да си позволите? Окей. Джокс не са ми по тактиката. Сега, колко от вас са писали нещо на ASP.NET? Добре, първите 10 минути са за останалите. Сега ще видим. Сега, ще създам нов проект, C-Sharp проект. Visual Basic.net не съм писал, откакто си взех изпита и беше на ръка с химикалка. Това беше 2006 година и ме скъсаха. Поправка, т.е. скъсаха ми го, поправка сега. Научих се да пиша с химикалката. Сега, когато искаме да създадем нов веб проект, в момента в ASP.NET, в Visual Studio имаме много опции. В ASP.NET vNext, MVC6, ще имаме само една опция. Ще ги мържам всичките тези неща. Но ако не ги знаете от сега и ги мържате, сега започвате с новите неща, просто старите няма да може да ги разберете или много трудно ще ги разберете. И затова тази тематика може би в началото ще сравни първо какво е WebForms, какво е MVC. Тук натискам ОК, приложението се казва Web Application 3, което ви подсказва колко пъти съм го тествал това демо. И когато разработваме Web проект, малко по-различни са нещата. Не построяваме конзолно приложение, не построяваме C-Sharp библиотека. Имаме разни други файлове в така наречени Solution в Visual Studio. Първата страница, която ни се отваря е default.aspx, extension на aspx, показва, че това нещо е съществувало от 1999. В WebForms специфичното е, че всичко е
обвързано около страницата, концепцията за пейджа. За сцената, ако отворим Default ASP.X, първият ред ни казва, че тази страница ще бъде компилирана с C-Sharp, има Master Page файл и дори последното нещо е зад сцената има Code Behind файл. Това е технологията, която връзва така наречения Frontend с Backend, евентуално. Кликнем на този Code Behind файл, ще видим кода, който изпълнява тази страница. Обекта наследява страница, това би трябвало да е абстрактен клас, не е. Но имплементира интерфейс, поне. Чрез фронтенда и бекенда и така наречения lifecycle на страницата ни построява крайния HTML, който предполагам, че вече е втората група от студентите, вече започват HTML и CSS. В момента най-вероятно вие пишете HTML с на ръка. Евентуално с PHP сте генерирали някакъв HTML. Тук е много подобно цялото това нещо. Страницата си има доста методи и просто си има жизнен цикъл, с които може да се вмъкнат в различни етапи на програмирането. Out of the box Visual Studio template си върви с About страница, с Contact страница, с Default ASP.X. Тук ни казва, ако искаме да научим повече къде да визитнем. Половината неща имат ASP префикс, това означава, че са сервер-сайт контролки. Когато имат run at server, това означава, че сервера ще ги процесне по някакъв начин. Парсъра ще мине, ще ги види, по ID ще мачне контролката с тази в бекенда и ще се случи нещо. Примерно най-долу, ако реша да добавя един тип с ASP, най-примитивният контрол button. Ради, дигни шрифта малко, че отзад не виждам. Ще вдигна. Е, са. Така. Ще му дам ID на тази контролка. По-старите школи ни казваха, че контролките трябваше да, да им слагаме префикс, button, button, custom button, не знам какво друго да го кръстя в момента. И ще затворя това нещо. Ще натисна F5, ще пусна съответно приложението, зарежда се браузъра, закачат се дебъгерите за сцената. Голяма магия става, при 10 години не беше такава магия, почти всичко на ръка трябваше да се случи. Зарежда се с тази страница и ето ми питома. Изглежда изключително грозно, защото му сложих property, притежание, текст. Т.е. няма текст. Ще видите с DevTools на един от най-примитивните браузери, на какво прилича това нещо. Превърнал го е в input. Сложил му е DOM ID, т.е. в HTML DOM дървото. Type Submit, т.е. предвърнал го е в Input Type Submit и Value в момента няма нищо празно. Е, тук не мога да си му сложа нещо, защото прилича на нещо право. Вече е манипулация в браузера. Тоест, това, да. Защо този input има затварящ тагър? Защото ASP.NET парсера на бутон така е преценил, такава е имплементацията, защото страницата все пак HTML5, нали, по DocType, обаче така работи и парсера на .NET. Имаш винаги опция да ги оврайдиш тези неща, но за сега ще живеем с факта, че има затварящ таг. Да, в HTML 4, което беше писано в 94-та, нямаше, извинявам се, задължително трябваше да имаш затварящи таг. HTML 5 премахнаха за пръв път затварящия таг, като следващия таг може да прецени дали семантиката се промени и дали просто браузър може да го парсне все едно наистина има. Но всяка вид рендеринг го затваря това нещо. Съответно от този ASP.X режим, тук мога да контролирам как изглежда този бутон с притежанието така както е написана самата контролка. Сега. Ако направя рефреш на страницата, съответно текстът ще се появи. Това, което искам обаче да сложа е да ви въведа в понятието връзката между клиент-сайда и сервера обратно след като се заради страницата. Сега тук първо ще сложа един ASP label. Label, flight.dm, LBL, text. Задължително трябва да над сервер, иначе сервер няма да го парсне. Така,
сега в PageLoad на страницата си, ще се обърна към този обект. Текст, какво беше? Не, LBL, текст. IntelliSense веднага работи, т.е. някъде в Visual Studio, без да съм билднал дори, се досетил участък, което написах контролка с това ID в ASPX частта, не в бекенда. Сега ще ви кажа къде е това. Това е този скрипт дизайнер файл. Той на всеки сейф на тази страница се регенерира. И съответно могли това нещо. Това е partial class. Тоест, partial class знаете ли какво? Два файла и един клас. Тоест, когато има нещо голямо, разделяме го на два физически файла. Така, на това нещо може да му сетнем текст е равно на... Текст ли? Да, текст е равно на... В момента datetime.now.toString. Това ще свърши работа в момента. Така. В момента, в който се заради страницата, labeling ще ни покаже часа, в който е минал сервер сайт рендеринга. Сега, на този бутон искам да му сложа on-click event. Сервер сайт on-click event. Това е равно на нов event, кръст, мик, бутон, кръст, бутон, клик. Зад сцената, Visual Studio ми генерира това нещо отзад. Така. И сега тук какво може да направим? Просто ще сложа един breakpoint, защото не знам точно какво му правя. И сега ще ви запозная с едно понятие. Това в Web Forum се нарича Postback. Така. Сега натискаме F5. И това е последното за Web Forums. Зарежда, компилира. Сега, лейбъла ми, как изглежда, като се преобърне в HTML, изглежда просто къде си един span със същото ID и часа. Това е сервер сайт рендеринг. Може да видя breakpoint. Клик ми бутона, малко повече се разшарил. Вече има натиснах бутона, извинявайте, някакво ми прекъснах мисълта, натиснах бутона и веднага ударих breakpoint-а ми на сървър. Зад сцената WebForms завързвам малко JavaScript. Този JavaScript е построил разни метаданни. Коя е страницата, кой съм аз, с разни anti-request forgery параметри. Взел е бутона, който съм натиснал, защото на страницата може да имаме бутони и ми е паснал метода, който искам да ми отговори. И вече работя с страницата в така наречения postback режим. Това е нещо, което беше измислено преди 14 години и бутон нищо не прави, съответно няма кой знае колко интересно тук, но в този метод, в този код вече можете да се обърнете към база, да изтегнете данни и така нататък. Въпрос там? Предишното по този начин за генериране на HTML, което нормалния HTML, което на ръка? Да. Слагаш му сервер сайт логика, пълниш го с база, ще вземеш редовете от базата, ще направиш една таблица с истински данни, имаш просто... Да, да, защо не е бутон, плюно и бутон, submit, ASP.com, смисъл, какво е предимството на стълбото? Как можеш да използваш сервер сайт логика, предполагам, и при нормални HTML, или не можеш? Нормалният HTML, той работи само в браузера и единственото бизнес логика, което можеш да сложиш в HTML, преди дните на CSS3, беше JavaScript. Това е нещо, което работи в самия браузър. Тоест, имаш, наистина, ако за първ път ги слушате тези неща, може да се малко бърши. Имаш сървър, имаш нещо, което движи на сървъра, имаш и браузър, нещо, което движи на клиента. Клиента разбира само две неща, само HTML и само JavaScript. Браузърите друго не разбират, освен CSS. Нали, и айде по-новите браузъри, понякога разбират и разни гугълски неща. Нали. Но в браузъра имаш само чист четене на HTML, така наречен HTML парсер, DOM парсери, и работа с JavaScript, което единствено можеш да обработваш този HTML или да викаш нещо външно и да го обработиш след това. Прави, обаче екзекюшенът е в клиента. Тоест не ти е на сървъра, а ти е в самия браузер. Използваш процесор на паната на машината. Така работят и мобилните приложения нещо. Тук имаш разни ивенти, имаш конкурентни пропорти. Ако направиш нормален input,
ти трябва да направиш формата, към какво ще се съдмитва. Не докато я вържеш до бекенда, трябва да пишеш много неща, а ти неща си ще ти генерираш. Това е функция, измисля за WinForms програмистите, те правят 10 пъти програми, които не могат да пипнат, че да пишат уеб. И това им дава една абстракция, за да те направят нещо уеб. Нещо такова. Това е реално. Да. За никой не помня, 80% да. Да, все още 80% от приложенията на Microsoft Web са WebForms. Тоест, пазарната стойност на ноу-хау за WebForms е масово по-голема от MVC-то. Но минало времето на тази технология има много по-кадърна. Сега ще затворя това приложение. Ще отворя едно MVC приложение. По същия начин обаче може да направите New Project. Тук обаче ще изберете MVC 4. Явно това е най-последното, което съм инсталирал тук. Ще ви питам малко по-различни неща, но най-накрая ще стигнете до нещо, което изглежда по следния начин. Първо ще покажа Solution-а как изглежда. Тук вече ASPX файловете ги нямаме. Виждате ли? Тук виждате ли с горло? Еми, който не вижда, дойде по-напред. Имам зумит, но не съм си пропуснал, забравя. Сега, ако бяхте на предишната лекция, която разказваше за MVC, евентуално чухте понятия като Model, View и Controller. Така, имаме папка с всичките ни контролери, те са CS файлове, т.е. C-Sharp файлове. Папка с моделите ни, примерно студент, нали, ето как изглежда в студента в C-Sharp, има два параметъра, т.е. един параметър, Enrollment Date, но наследява Person, т.е. човек, който е абстрактен клас. Знаете ли какво е абстрактен клас? Да. Кой може да ми даде дефиниция на абстрактен клас? Нямам награди, но ще ви кажа благодаря. Светлио мога да кажа. Светлио? Полуклас, полуинтерфейс. Не. Каша не. Един празен метод. Поне един празен метод. Съмняваш интерфейс. Клас поне един празен метод. Благодаря. Ти даваш една дефиниция, която е вярна, и аз давам една дефиниция, която е вярна. Не може ли да компилираме абстрактен клас без експлуатация? Клас, който е частично имплементиран, частично не е имплементиран. Добре, окей. Съжалявам, еми ей сега ще видиш, виж, нов клас. Клас... Чао, не можеш. My abstract class, така... Компилира се. Но не може да го... Да, абстрактния клас не може да бъде инстансиран. Може само да бъде наследяван. Така. Съответно, тъй като наследяваме човек, всичките му притежания, нали на български притежания property? Добре, окей, сигурно ще ви объркам, да. Трябва да прочита книга. Какво е истинския термин, всичките му пропъртита? Ага, окей, сори. Член променлива, нали така? Можеш да зумиш пак? Характеристики аз го превеждам. Така, да, подсказвам. Така, има пропъртите, сега тези пропъртите имат и какво? Атрибути? Добре. Окей. Атрибути. Добре, които описват малко повече модела ни. Тези атрибути се използват за така наречените Data Access Library и за други неща, които ги прочитат и моделират базата за сцената за цялото нещо. Предполагам, че Data Access не сте стигнали, но в края на деня модела или всичките ни модели ще бъдат обърнати в база данни, в схема и чрез разни технологии тази база ще бъде наляпа с данни. Сега това ни е модела, контролерите, ако слушахте по-рано днес лекциите, това ни пълни извличани моделите и вютата и ни ги сглобява заедно. Беше супер зле това определение, но мисля, че ме разбрахте. Но, примерно, ако си поискам чрез URL дай ми студент или дай ми вюто студент, ще изпълни този код, малко по-различно от Postback и ще върне най-накрая вю, заедно с данните, което да напълни това view. Сега, ако отидем да си разгледам самото view, тук имаме за всеки един модел, имаме папка, добре подредено е, но student view-то, примерно индекса ни интересува нас, тук виждаме HTML или това, което генерира HTML, но използваме съвсем друг
рендеринг енджин. Ние използваме ASPX Webforms модела с ASP бутоните и така нататък. Ползваме така наречения Razer View Model. Едно време това го нямаше, имаше... Какво беше? MVC View Model. Не си спомня. Razer View Model е най-актуалното за View Engine, който пак имаме тип манипулация на генерирани HTML. В края на деня единството нещо, което правим е изплюваме един HTML на браузър по жица и по протокол HTTP. Само това правим. Сега, Razer синтаксата започва с кльомба, понеже квадратните, къдравите и ръбатите скоби са извън мода. И тази скоба казва, че текста, кода между скобите ще бъде изпълнен по време на рендеринг на страницата. Отгоре имаме дефиниция на модела, имаме using statement, имаме смеси между HTML и Razer code. HTML action link, това казва, направи ми един линк с текст create new, който води до create view-то на съответния контролер. Имаме форми, имаме доста интересни директиви. Така. Това приложение е out of the box темплейта с много модели за сцената. Има и разни други неща от сорта на инициализация на базата, съответно пълненето на тази база с данни, нали, за да може да видим нещо. Натисне F5. Как го разберем, това е много зле. Така, и е така изглежда въпросното приложение. Out of the box използва Bootstrap темплейта, съответно Mobile Friendly, Cultivate Students. Ще ми покаже view-то, дефолтното Students, PLRL ще видите, че ще появи едно slash Students, т.е. MVC-то е много по-RESTful по принцип, т.е. използва RESTful интерфейса. Някой ден ще сигурно се, че ще го имате това и на изпита, нали някакъв? Непременно REST не мога да завършат без REST. Така. Добре, това, което се случва тук е, даже ще сложа един breakpoint на съответния student controller. Натискаме slash student. За сцената Routing Engine на MVC казва, че трябва да се сервираме. И тук има малко коментар, който ни подсказва. Ще сервираме индекс view-то, защото не сме посочили някакъв друг определен метод, примерно details или create. И сега страницата започва да изпълнява, нали, логиката за сцената си. Генерира каквото генерира. Тук се малко ще извади нещо от базата, извади колекция от студенти в базата. 7 студенти имаме в въпросния университет. Сортира ги с така нареченото link to object с някой ден. Предполагам, за ламбди учили ли сте? Да. Добре, супер. И най-накрая връща модела, попълнен на view-то и view-то чрез Razer Engine си построява красивия интерфейс. Сега, тази имплементация, нали, ако сменя страницата, отново ми вика в същия метод, когато вече MVC си подава разни допълнителни параметри. Примерно искам втора страница. И ще се изпълни. Тоест, с всяко натискане на действие, отново викам сървъра, сървъра изпълнява нещо и ми връща отговор. Това се нарича round trip, в ASP.NET се нарича postback, в MVC просто се нарича заявка към сървъра, нали, да бъде си, по най-простия начин, така мога да го кажа. В повечето случаи, последните 10 години web-а така работеше и причината, поради която сайтовете бяха всичките бавни, е точно заради това. Вашия браузър отново достъпва сървъра, който е... Сървър обработва заявката, връща целия payload. Целият payload означава целият HTML файл и най-накрая браузър отново го рендира. Света се подобри доста време, подобри се много от тази гледна точка и сега приложенията имаме малко повече client-side interactions. Тоест, браузъра, може така да напишем в уебсайта ни, че браузър само да извика данните си, които му трябват, и без да презареди цялата страница и целият HTML, да изпълни действието. Тоест, за сцената съм пуснал Fiddler, който това се е виждал Fiddler. Добре, Fiddler е тул, с който следиме какво става по HTTP протокола между машината и всичките процеси, които сме избрали. Ще избера само веб-браузъри. Тоест, ако натисна
номер 2, али тук ще се изпълни нещо, показвам и страница 2, и Fiddler виждам какво се случва за сцената. Пускам заявка по HTTP протокола, извинявам се, статистики, тук ми трябва ето това. Така изглежда заявката, някой ден със сигурност ще го разгледате. Така, това е общо взето така наречения GET request и отговор е енкодна, ще го декодна и виждам HTTP отговор и виждам целият отговор. Тук директно сървър е процеснал цялата страница на ново и ми е върнал целият HTML, аз искам само нова страница с резултатите си. Така работи половината интернет, поне половината. Сега, изходът от тази ситуация и някой ден със сигурност ще го разгледате това нещо е така нареченото асинхронно веб програмиране с технологии като JavaScript. Сега, минавам към третата си фаза, така наречения Web API. Web API е вид контролер или технология за вид контролер, която поема данни и връща данни. Но не поема цялата страница и не връща цялата страница, така че да може да правим много лесно програмиране на клиента. Ще направя един нов такъв контролер. Той опише Web API контролер, клас В2 ще го нарека Student API контролер. Да. За разлика от другите контролери, където тук наследяваме контролер, който този път наистина е абстрактен клас и имплементира интерфейс и доста неща, да. Web API контролер наследява нещо, което се нарича API контролер. Нали, който е много по-тънък, много по-специфичен. Visual Studio ни генерира доста от примитивните действия. Get, get by ID, post, event, put event. Това са HTTP директиви и delete най-накрая. Тук даже не е имплементирало и някаква измислица. Нали, върни нов string, верни нов value 2. Сега, URL ни подсказва, ако напиша slash API slash името на контролера, ще се случи нещо. Натискам F5. Сега с Visual Studio, ако напишем API slash computer, API, така беше. Да, Internet Explorer не знае какво да го прави този резултат. Той не е страница, няма нищо общо с HTML и ни казва, искаш да изтегляш този файл. Сега ако отворим също това нещо с малко по... Свестен браузър. Вземи думите от устата. Да. Само че не си знам адрес. Той е толкова глупов този браузър, че дори се и се уби. Сега не мога да си взема... копи там на Blinkit, това ще ми помогне. Така. Сега, този браузър малко по-умен, разбрал резултата, даже показвам и XML. XML е ето доста тежък като нещо, което описва обект, но е едно от най-популярните начини за да опишем някакви данни, обекти или дори behavior. Сега браузър няма никаква представа какво го прави, поне Internet Explorer, Firefox се досети, нали? Дай ще го визуализирам това XML, пък ти преди какво ти искаш него. Така, в модерния свят, когато работим с client сайт, искаме нещо по-JavaScript. JavaScript, за да изчетем тези данни value 1, value 2, трябва да използваме XML парсер, да го изчетем и да пишем дори имената на тези неща по куц начин. И затова в света на JavaScript имаме понятието JSON или JSON, JavaScript Object Notation. Това преподава ли се? Да. Да, супер. Сега, за да не връщаме XML и за да може да работим с компоненти client side, ще си напишем отговорите в JSON. Сега първо дайте да вземем нещо от базата. Сега Data Access предполагам не сте правили, ето ви бързо overview на Data Access. Първо ще си отворя така наречения контекст към базата. Така ще го нарека контекст, понеже не знам какво друго, ще го инстанцирам. Това нещо ще взема от WebConfig Connection String и ще се вържа към базата. От контекста ще взема, сега ще кажа колко е супер лесно това. Колекцията от студенти, ще го сложа в една анонимна променлива, Students. Така, нали пак Zoom in. Равно. И да, мерси. И сега ще го върнем това чудо. Return Students. Сега компилатор ще ми каже нещо. Грешиш. Греша, че не връщам колекция от String, връщам колекция от Student обект. И това нещо не е такова, но т.е. нямам
using statement и сега това нещо ще билдне. Може да върнеш динамик направо и да... Чакай сега, не. Къде се разбързвам? Искаш ли ти да го правиш да бъде? Мога да върна динамик направо. Така. Защо динамик? За да го караме JavaScript PHP style, type less. Ще... Да. И сега ще повикна същия метод. И сега ще видим какъв е резултата. Това е по-хубаво от нашия сайт. Така, сега всъщност нищо не... Сега нищо не промених, но пак върнахме XML, но все пак взехме резултатите от базата. Така. Сега, това, което може да направим е, вместо да върнем обект, който в момента MVC по подразбиране го сериализира като XML. Не искам да го сериализираме като XML, ще си направя... Една секунда... Така, ще си направя така наречения response this.request.createResponseMessage, точно така. Но това нещо сега ще му подадем няколко неща. Първо статус код на HTTP, т.е. статус код 200 е синоним на OK, т.е. това означава, че заявката е OK, не е сгрешил. Примерно 404 означава not authorized, 401 означава not found, 302 означава not modified. Така, обекта, който той иска, ни се нарича Students, така, и някаква конфигурация, иска тук изисква едно нещо, т.е. не искам XML, искам да му дам JSON Media Type Converter. Нещо го сбърках. Средния да затвори вратата. System.web. Сега да видим колко добре знам namespace-ите, HTML, HTTP... Нямам интернет. HTTP, нищо не ми трябва, трябва ми... Е, това... Що? Media type форматър, бе, той е форматър, естествено, така. Знаех. Намерихте System.net формат, така, и трябва му скоби. Така, сега това нещо ще му върнем респонса на колекцията обекти и тук ще ми кажа сега, че сигурно трябва да му върна HTTP response message, а не просто някаква колекция обекти. Вътре този метод си разрешава проблема. Сега, дайте видим... Да, нещо не ги умея тези точки за так, между другото. За да пиша код, трябва просто да взема отпуска и да пусна офиса. Нали, ще не ми остава време, така че окей съм. Да ми липсват точки за патайките, нормално. Днешно време се занимавам с уж по-грандиозни проблеми, а те само с хора се разправят. Така, сега... Четеш, учиш, ставаш програмист и най-накрая PowerPoint. Най-добава! Така, сега, Internet Explorer пак не се оправи. Firefox поне се сеща, ей, ти ми връщаш JSON, аз ще го покажа на крайния потребител, нали, без форматиране, но тук ми връща колекция вече с JSON обект. Тези неща вече може да ги процеснем с JavaScript десетки пъти по-бързо, по-лесно. И JSON е най-минималистичният начин да трансферираме данни по HTTP, освен ако не правим нещо, което се нарича WebSockets. И може би ако не забравих нещо. Сега, защо ни е полезно това нещо? Направил съм си едно view, така наречения Fast Student List. Вътре в това view използвам вече client-side технология. Използвам така наречения JQ Grid, нали, за да не бъда biased относно някой от вендорите на компоненти. Използвам нещо напълно, нали, не толкова soulmanship. Това нещо използва JavaScript, за да генерира съответен грид. Цялата логика за изчитането на JSON и пускането на заявката към сервер, към Web API метода, си му е вградено вътре. И ако не съм сгрешил нещо с демото, би трябвало да покажа съответния грид. Обаче искам да ви покажа и разликата между Server Side Rendering и Client Side в
така наречения layout page, където е дефиниран основния HTML и така наречения фрейм на целия ни уебсайт, малко ще сложим нещо, което изчита времето на сървъра. В момента тук има някакъв футър, това ще ми свърши работа. Точка now, обаче тук ще сложим string, за да видим и секундите на сървъра. Сега ще натиснем 5. Свършваме времето, знам. Сега, ако отида в Students на така наречен Server Side Grid, тук отдолу вече виждате секундата, в която се е рендернала страницата на сървъра. Нали, евентуално е стигнал от браузъра ми една секунда по-късно. Ако сме на страницата, виждате секундите се сменят, т.е. наистина се допитвам до сървъра и вземам данни. Сега ще отворим, съответно около 6 работи това нещо, така наречения Client Side Grid. И нещо със сигурност не сработи, защото не показвам никакви данни. Мисля, че проблема му е следния. Знам какво е проблема. Проблема е, че точно този въпросен грид работи с малко по-интересни методи. И тук идва великия Dynamic обект, който Наков иска да върна, така ще замена моя прост метод get с нещо по-динамично. Горе-долу прави също нещо. Взима от контекста ми, който не съществува. Така ще го кръста. Взима ни въпросните студенти и построява си малко притежания, данни и построява анонимен обект, динамичен, анонимен, динамичен, така както грида иска да го получи тези данни. Тоест тук имаме мапинг между различни модели. Има една технология MVVM, която горе-долу запълва този геп, за да не го правим и това по такъв дървен начин. Сега, вече грида ми сигурно ще покажа данни. Да, поне зарежда. И сега тук се случват магии, нали? За сцената ASP.NET си компилира всичко, което повик и наистина се случи нещо. Сега тук с нещо се стилуват, не сработва. Тук има стрелка, сигурен съм. Така, ако сме на страница, забележете секундите 10-27, те няма да се сменят. Тоест тук въобще не минаваме през сървъра, за да опресним данните. Сега, ако пуснем един фидър, той е пуснат. Така, за да слушаме какво става по жицата и ще слушаме в Internet Explorer. Натискам Ctrl F5. Можете да видите всичките заявки, които се случиха с зареждането на тази страница. Това е съответния web резултат. Останалите са така наречените assets. JavaScript файлове, CSS файлове, някои от тях са минифицирани, други не са. Ще си почиста екрана. Сега ще сме на страницата в Internet Explorer. И това, което се случва е, не се заради нашата страница, единствено се прати заявка към контролера. Този въпросен грид си сложи параметри. Тези параметри идват в съответния метод в Web API и отговора е простия JSON, който очакваме. Скоростта на това нещо е изключително по-бързо, много по-малко натоварва сървъра. И тук вече клиента допитва сървъра само за данните, които той иска. За определената страница сървъра връща съвсем малко и връща прости данни. Не минава през цялата страница, не компилира абсолютно всички обекти, които са на тази страница. Въобще не прави парсер на Razor Engine, просто връща чисти raw данни. Това е в момента едно от най-бързите неща, които може да направим, освен WebSockets, което предимно се използва, нали, в real-time комуникация вече. Пак имаме меседжи върху HTTP. WebSockets са socket върху HTTP. Така, и ме ми свърши времето, мога да продължа, но предполагам, че следващия лектор ще ми се кара. Не стигна до IIS, но сега ще стигна до IIS. Просто пускам си web сървъра. Да, трябва да ме преместите, колега. Така, пускам един виртуален сървър
където имам вече истински веб сервер. Зад сцената, като натиснем F5, това, което се включва, е тази иконка долу, IIS Express пише за тези, които не виждат. Ли? Така. Така, IIS Express е локален dev сервер. При години се наричаше Касини, беше много зле, трябваше да се пуска на ръка, а после изобратиха F5 и автоматичното закачане. Да. Днешно време всичко е супер лесно. Натискаш F5, всичко се стартира. Не, даже може да му кажем, използвай SSL, нали, за да хеш-криптираме комуникацията. А, да, извинявам се, но трябва да го изключите. Така, и сега, понеже не ми остава наистина много време, това, което единствено мога да ви покажа, е, че Visual Studio поддържа така наречения Web Deploy механизъм. Повторявам се профил към код, всичките си хиляди сървъри искаме да деплойваме, извършваме конфигурация, казваме с какъв аккаунт да деплойваме, казваме какъв е сайта, сайта е soft.uni, фиктивен URL съм си направил, и сега ще натисна Publish, локалната ми машина ще се обърне до сървъра, тук в статуса виждаме, че публикуваме, нали? И даже най-накрая ще го отвори това нещо, и това нещо сега се отваря не от localhost, ако ще го отвори, а се отваря на съответния сървър, ако се свържа на сървъра, нали, отвори. Тоест това е на сървъра, убеден съм 100%, просто трябва да вярвате. Да, ако за пръв път виждате IIS, ето така изглежда, не е кой знае колко красив, това е на Microsoft Internet Information Services сървър, сменяше си името няколко пъти. На него съм си деплойнал няколко сайта. В момента деплойнахме ето тук на това чудо SoftUni, има доста конфигурации. Някой ден ще ги знаете всичките наизуст. Добре, въпроси?